Здравейте на всички! Дойде време отново да се включим. За съжаление, ние си мислихме, че след като вие гласувахте за промяната Прогресивна България, които днеска, между другото, гледах видеа на Румен Радев, който обикаля и казва, че вижда в определени райони на страната хората феодално зависими. Трябва да сложим това нещо, защото така държавата не може да прогресира. Хората не могат да просперират. И ето виждате, след изборите ние от политици станахме отново хора, които да се включат в икономиката на България и да допринасят по най-добрия начин, по който може за народа и населението. Виждаме сега баловете произвеждат, така да го кажем, едни младежи, в повечето случаи, които не виждам как се реализират нито в България, нито в чужбина, докато ние се стремим да произвеждаме хора, човеци, които да могат да се справят във всяка точка на света, да могат да си помагат един друг като българи. Сега не пречи да си помагат с шведи, с германци, с други, но не сме ние, които сме отговорни за това. За това са отговорни други. Така, включихме се обаче какво се случва. Ние очаквахме, както казах след изборите, държавата да работи в широчина. Какво означава това? Ние имаме Министерство на финанси, имаме Министерство на правосъдие, Министерство на вътрешни работи, имаме служби, които се грижат за сигурността на страната. Имаме Министерство на икономиката, имаме Министерство на туризма, имаме Министерство на земеделието. Сигурно има информационно министерство, не съм запознат, може и него да има. И още някакви други министерства. На околната среда и водите. Какво обаче се случва? Ние виждаме, че от влизането в работа на това управление, ние слушаме само за Пеевски, неговите фалкони и кога Пеевски ще бъде арестуван. И нали всички стоим, но вижте, примерно има кафенци. Като кажа на хората, от които си купувам кафенце, може ли едно кафе, аз ще ви го платя, когато Пеевски бъде арестуван. И в България отново стане всичко добре. Хората ми казват, ще изчакаш да го пиеш, докато Пеевски бъде махнат и тогава всичко се оправи автоматично. Когато децата ми трябва да отидат да им купя лекарства, ми казват, виж, трябва да дадеш пари. Аз казвам, не може ли когато Пеевски плати цената за всички нас и нас ни пуснат обратно, да може да работим да произвеждаме, защото дори има Женевска конвенция за защита на правата на човека, в която всеки човек има определени права. Дори мисля, че водата не могат да му спрат, но виждаме, че в България му режат достъпа до питейна вода. Това, което се случва, е, че тези хора ми казват, не може да изчакаме до Пеевски, защото всички, енергото, всички вземат сметките си, вземат парите всеки месец. И ние не можем да ядем лекарства, пък ти да ги платиш, когато Пеевски падне. Когато разберат фалконите му колко са стрували разходите и когато разберем колко се е крадяло от всякъде. А в същия момент теглим заем, защото не работи държавата, не работи икономиката, но този заем пак се взема от определена група хора, които са хайлайф в България, аз пак не мога да си купя лекарства за децата. И чаках един месец и нещо вече да заработят тези институции. Като ще ви кажа една интересна история. На 20 април 2026 година това, което направих, е да дам едно изказване, че няма да се занимаваме с национална политика, защото така определиха хората. Казаха, вие сте 3,1 или 2 там, колкото не дадоха. Не сте за национална политика. За национална политика е Румен Радев, ДПС, както казваше Кайдара ли беше той, ДПС, Карадая, да. Както казваше,
Възраждане единствено ще оправят държавата, но трябва да вземат абсолютната власт. Те малко върнаха назад. От 13% върнаха на 4 и нещо. Сега ще чакаме, може би следващите 120 години ще дойдат Възраждане да ни оправят. До тогава ще караме на фотосинтеза като слънцеяди. Продължаваме промяната. Да, България. Това са една организация, която те особено искат законността и справедливостта навсякъде. Имат едно издание Бирт, което по-нататък ще го засегнем и него. И всеки ден искат, казват, ние трябва да постигнем справедливост. И ГЕРБ. Това са организациите, нали, партиите, които влязоха в Народното събрание, които имат статут на национални партии и могат да представляват хората на национално ниво. През това време ние казахме, ето, нас ни определиха, селска партия, стоим на село, копаем. Обаче, казах, че поне в селото, което живее общината, ще изискам да бъдем държава в държавата. Забележете защо. Държава в държавата. И ще бъдем единственото място в България, където да се спазват законите на Република България. Единственото място. Да се спазват законите тук. Да бъдат равни за всички. Веднага и Бърт, и много други медии казаха, Ивелин иска да прави държава в държавата. ДАНС няма ли да се задейства? Веднага. Значи са ми следили изказването. В същия момент ми се обаждат хора от службите и ми казват, на крачка си от това да те задържим, че искаш да правиш анклав. Или да отцепваш територия от държавата. Аз казвам, ма защо? Аз кога съм го казал това нещо? И ти каза, че искаш да има законност някъде. Където е ненормално да има законност, а на другите места да няма. Това ще влоши обстановката в страната. Значи, службите също са ми слушали изказването и отказват законите на България да се спазват някъде, защото това ще да разруши социалната стабилност. Значи вижте, и това ми се обаждат след 2 дни след изказването. Така. Правя пак изказвания, как НАП, ето даже тук имам отсреща наш съпартиец, който също 2 ревизии му правят на 2 фирми. Неговите колеги са казали, че на другите не му ги правят както при него. При него ги правят по един особен начин. Правят му колоноскопия, но без опойка. С дебел маркуч. Нали? Ако единия е FI-10, на него му слагат FI-40. Но той трябва да търпи, няма проблеми, казват. Но и след 2 ревизии на него, които му правят, му се обадят, да не може да дадеш на баща ти номера, че и него да зачеше. Или в момента ние имаме над 10 000 ревизии на наши съмишленици. Такъв геноцид е нямало в България. Само, че интересното е, че не е само при нас. В цяла България обикновените хора са мародерствани именно от това, което каза Румен Радев. Румен Радев каза, че по места има местни олигарси, които са овладели НАП, овладели са полицията, овладели всички институции, медии и един човек няма на кой да се обади. Те отиват, ограбват го отдолу, съсипват го. Няма национална медия, няма местна, няма политическа партия, която да реагира. Никой. И това става в България и човека, като някой го направи, напуска България. Или миграцията продължава. Сега виждам, че няма реакция относно моите публични изказвания, в които казах, че при 2 ревизии близнаци, на 2 сделки близнаци, едната казват, че е наред, на другата слагат 250 000 лева глоба само за тази сделка. Това е на моята бивша съпруга, слагат 250 000, плюс други подобни ревизии 650 000. Или тези хора, ние имаме безспорни доказателства, показваме черно на бяло, в които имаме 2 сделки близнаци, извършени в един и същи ден, при един и същи нотариус, на едно и също място. Едната сделка е на хора, които не са под репресии и се казва, тази сделка е нормална, другата казва, тук има 250 000 укрит данък.
Това нещо го казваме и това нещо е направено от една жена в Шумен, служителка на НАП, съзнанието на шефа на НАП Шумен и НАП Варна. Имаме свидетели, които ще потвърдят, че са говорили с тези хора и те са казали, поръчката е отгоре, от високо ниво. Така, властта падна, смени се, но при няколко дни идват да описват имущество. Защото обезпечението за акта, който ние жалим, между другото минаме първа и втора инстанция, и трябва да видим също съда, защо не допуска експертиза и не допуска разглеждането на другите случаи, директно потвърждава акта. Защото става на варненско ниво, а знаем варненското ниво, ние имаме неприятности с тук Даниел Славов Дънката, местния андерграунд. Сега, дали е само Даниел Славов Дънката, а има и по-горно ниво, не знаем. Но, нали, във Варна, защото Варна също има степен на организирана престъпност. Знаем кои са нагоре, кои са в средата, кои са долу. Само едно знам, че Дънката не може да съществува без горните нива да го протектират. И ние го казваме това нещо. Няма никаква реакция. От никъде, нищо. Няма медии, няма политици да задействат, няма мен някой да ме потърси. Като аз казвам, че може би съм в топ 150 известни личности с политическо влияние и не само с политическо в България. Топ 150. Имаме политическо влияние, икономическо и обществена популярност. И на един човек като мен, който може да по някакъв начин да окаже някакво сътресение на масите, няма реакция на властта. Няма реакция няколко дни. А ние разчитахме, че ще се работи нормално. Затова приемаме, че повече ние няма да го търпим това нещо. Утре аз отивам в НАП Шумен. Ще намеря тази жена, която е служителката на НАП Шумен, и ще искам среща с нея да обясни пред камера как се случват тези неща. Ще търся шефката на НАП Шумен. Аз съм сигурен, че те няма да искат да говорят пред камера и да обясняват. Но това, което ще правим, докато този случай не бъде решен, винаги ще има хора, които ще искат да гледат небето пред домовете на тези личности. Не само в Шумен, мисля, че Влахияна се казва във Варна шефката на НАП. Няма да бъде пощадена тя, който и да е. Почваме кампания, в която искаме денонощно да гледаме небето пред домовете на тези служители на НАП, както и пред НАП. Има хора, които искат по някакъв начин да сътрудничат, справедливостта да се върне в България, да се обадят, ще се разберем как ще започнем, понеже става въпрос НАП Шумен, НАП Варна, НАП Силистра, НАП Велико Търново и НАП Русе. Тези 5 области, шефовете на НАП по някакъв начин може да имаме желание заедно с тях денонощно да споделяме маршрути. Ние сме в България, свободен път. Искам да обикалям и ако ми съвпада маршрута, моя и на други наши съмишленици, заедно с техния, естествено ние никога няма да нарушим закона. Никой няма да им търси сметка извън през деня, къде ще искаме отново да влияем. Всеки ден ще правим интервюта пред НАП. Постепенно ще видим всички хора, които са репресирани от НАП, да почнем да организираме протести в цялата страна пред дадените дирекции Национална агенция по приходи. После БАБХ са наред, ДНСК, ВИК, енергоразпределителните дружества. Спокойно, едно по едно ще стигнем до всички, щом властта не иска тя да свърши работата си. За съжаление, това нещо ще играе много лоша шега на властимащите. Но те са си го избрали това нещо, защото те предпочитат да не вземат становище по нормално функционирането на икономиката и живота в България, а да говорим високопарни слова
за Борисов и Пеевски ние не ядем Борисов и Пеевски. Борисов и Пеевски трябва да са в ареста. Аз лично мога да ви дам доказателства за тях и да са вътре в ареста, както и те го правят. Но не виждаме някаква реакция, виждаме бавене. Така че утре НАП Шумен да очакват, а в други ден започваме да включваме НАП Варна. Ще минем НАП Велико Търново, НАП Силистра, НАП Русе. После ще видим дали в НАП София и другите места, където има репресии. Едно по едно ще ги включим всичките. Вярвайте, няма да е приятно, ще стане голям цирк. Сметищата, знаете на какво сме способни, ще ви се видят като нещо дребно. Няма да нарушим никъде закона. Вие знаете, ние сме педантични, както вие казвате, да се движим на ръба на закона, но от вътрешната част. В рамката сме. И от тук нататък искаме персонална отговорност на всички служители в администрацията, които са причинили щета на хора. Реципрочна, отнемат им се жилища или други неща, не знам какво ще направят. Не може повече българския народ да страда от разни мародери и бързите кредити с тяхната събираемост и тях ще включим. Така че утре НАП Шумен да ни очакват, но ние няма да си тръгнем от там. От НАП и дома на тая жена и шефа на НАП, ще видим кой е мъж или жена. А защо съм спрял пред дома? Защото оттам ми се гледа небето. Като български гражданин имам право. Ще разлепим плакати, ще направим общи кампании. За съжаление, тези хора ще им бъде унищожен живота. С основание. Защото държавата не си е свършила работата, бързо да ги вкара в затворите, където им е място. И бързо да осветли схеми, които да не се повтарят повече. България не може да оцелее по начина, по който върви в момента, а държава да има цялата власт и ресурс. Това нещо да бъде спряно моментално. Има хора, които можеха да съдействат на власт имащи като нас, да се разкрият едни схеми, които автоматично ще да спре и другите схеми. Така че, от утре шоуто започва отново. Очаквайте ни, ще бъде интересно. Благодарим ви и ви желаем хубав ден.